Промените идват от различни регулаторни органи, които натискат Фейсбук да спре да споделя данни безконтролно с трети страни. С разработчици, с държавни агенции, с компании като Cambridge Analytica, с компании като само преди месец 600 милиона акаунта бяха източени от сървър на девелопери, т.е. на разработчици, които работят на Фейсбук. Т.е. първо Фейсбук трябва да управлява по различен начин цялата верига на доставки на код, което той всъщност консумира от външни страни, както и да в крайна сметка да контролира всички негови клиенти, на които той споделя данни. Това ще направи Фейсбук по-личен. А как ще изглежда интерфейса? Това няма може би ще изчезват съобщенията след примерно един ден или това е функционалност, която веднага може да бъде въведена. Това не е никакъв проблем. Тя съществува в момента. Просто проблема е другаде. Зарадете ли, че по повод на европейските избори дори беше направена промяна, защото бяха наложени толкова строги правила, че някои от политическите партии не можеха да рекламират навсякъде в 28-те страни на Европейския съюз, защото има много строго законодателство, с което Фейсбук се съобрази. Но така или иначе проблема с дезинформацията продължава, защото ние говорихме с Весислава Танчева, но по повод на ваксините. И продължава тази кутия Фейсбук да прави една перверзна демокрация, която в България се забелязва. За съжаление, има много път сме си говорили в това студио, че има много тънка граница между това да ограничиш фалшивите новини и абсолютната цензура. В крайна сметка под егидата на ограничаване на фалшивите новини, Русия в момента се опитва да се изолира от интернет, една страна. От друга страна, така наречената агенция за проучване в интернет или Internet Research Agency, която е базирана в Санкт-Петербург, е основният източник на фалшиви новини по цял свят, признато от всяка независима агенция, която някога е правила одит на такъв тип новини. А Москва никога дори не е отричала. Тя само отрича, че има нещо общо с въпросната агенция, но всички знаем, че не е точно така. От друга страна, това, което си говорихме преди малко за шарката, това е една от основните, те вече 10 години хвърлят вода в тази мелница. Даже скоро в Великобритания чудиха каква е точно ползата, тъй като в крайна сметка това не води пряко до някакви печалби. Но истината е, че когато дълго време дезинформираш обществото, накараш стотици хиляди семейства да не вакцинират децата си, връщаш отдавна забравени болести в западни демокрации, които дори не знаят как да се справят с тях. Правиш обществото по-слабо, по-несигурно себе си. Това е част от глобалната пропаганда, която води Русия срещу западния свят. Това е факт, за съжаление. Преди да говорим за сегмента на руския интернет, това е изолиране на Русия, две думи по тази тема за насилието над децата, над родителите, които имат право да бият децата си. Ами аз продължавам да си мисля, че годината е 2019, а не 1919, и смятам, че този начин на възпитание не просто не трябва да бъде, как да кажа, с биенето на децата, възхваляван. Забелязвате ли как мнозина казват пошляпването? Пошляпването. Да, каква е граница обаче за пошляпването, обаче е въпрос. И кой я определя? Кой определя въпросната граница? Забелязвате ли как с пластовете се наслагват? Че искат да ни ограничат да си бием децата, защото ще ни ги вземат и ще ги пратят на гейовете. Пластовете от Истанбулската и изобщо битката срещу джендърството се преплитат. Истината е, че пък казвам, повечето от хората, които се замислят реално проблема и знаят, че това някак да се случи поради стотици правни норми, които го възпрепятстват, наистина не го коментират, както каза събеседника ви преди мен. А истината е, че трябва да го коментирам много по-често и да обяснявам, че това не е възможно. От друга страна, пак казвам, да възпитаваме децата си с насилие в 21 век, после какво очакваме да се случи, какво очакваме от тях да излезе? Мисля, те ще репликират това поведение в момента, в който те станат родители. Как да сложим край на то порочен кръг? Да, за мен това е абсурдно и тази конвенция трябваше да види бял свят. Това трябва да се забрани по най-бързия начин. Дори да не е въпроса до конвенцията, въпросът е, че в обществото не може да бъде толерирано насилието. Не може дали да бъде дали е към жените, дали е към децата, защото спомняме си, нали, имаше извращения в казармата. Аз
Да, но тогава сме били пълнолетни мъже, в крайна сметка. Да, и можеш. И можеш да предприемеш някакви действия, да се предпазваш по един или друг начин. Сега, колко са били ефективни, друг въпрос. Но това се репродуцира. Значи явно, че обществото не се е развило. Факт е, че се репродуцира. Когато става просто за дете, което те първа изгражда мироглед, те първа изгражда съосъзнание и ще си изгради като характер, това не е... Ние говорихме в това студио, за да, само за да останем в IT... темите. Ние говорихме в това студио с Яна Монева, която е психоаналитик и сексоложка, по повод изобщо на големия сексуален така, дволичие, го наричам аз, защото е много интересно данните, които дават провайдерите за това какво се гледа в порно сайтовете в България. Оказва се, че всички тези, които са големи защитници на християнски и всякакви семейни ценности, съвсем друго предпочитат вечерта да гледат. Но както и да е, има ли шанс това, което се опитва да направи британското правителство, да ограничи възрастта от достъпа до порно сайтовете? А британското правителство е всъщност, това е основният мотив, поне според тях, че те ще задължат двата най-големи портала, които, искам само да кажа, че в рамките на един месец има около 2 милиарда посещения. Средно. Статистика не само в Великобритания, но цял свят. Няма да ги казвам кои са в ефир, разбира се, но двата най-големи световни портала всъщност ще бъдат задължени, както и всички останали, които искат да предоставят такова съдържание за възрастни в Великобритания, да поискат предварително доказателство, че лицето е пълнолетно и може да носи отговорност за действията си оттам нататък. Тоест, това е мярка, която цели да се намали неподходящото порнографско съдържание на лица, които да кажем, под определена възрастта група. На медала, на усмихната страна на медала, която е много приятна за някой, може би има полза, но за децата, ето това е темата. Защо в България никой не поставя въпроса за нова телевизия? Ясно, че няма да го поставя въпроса за хазарта, за порнографията, за достъпа до тях. Никой не говори за това в България. От България, дори това, което е странното, че в България няма значими такива сайтове, които да печелят пари от разпространението на порнография. Истината обаче може да бъде само една, и тя, че просто много малко хора им пука. Това е. Няма друго обяснение. Просто игнорират проблема, защото е по-лесно. Защото ако трябва да задължат чужда компания, чужди портали да демонстрират някакъв вид съответствие с наша регулация, това означава, че някой трябва да свърши определено количество работа, да го легализира през парламента, да го направи съответно задължително на нашата територия и да го изиска от съответните провайдери на съдържание. Това е, няма нито политическа воля, нито пък има някакъв вид компетентност, която, видите ли, толкова много да разполагаме ние, че да е лесно да го произведеме това като регулация. Великобритания е пионер. В крайна сметка всички останали европейски държави, водещи европейски държави, до година-две ще я последват. Такива са тенденциите. И смятам, че така трябва да бъде.